Здравейте! Аз се казвам Николай Райчев и ще ви представя днешния вебинар на тема професионална ориентация. Целта на вебинара е да ви помогне да направите обективна преценка при избора си на професия, специалност за висше образование, университет, реализация в живота, сфера в която да се развивате. При избора на професионална ориентация, за да бъде успешна тя, на първо място трябва да се опитате да направите максимално обективна преценка от една страна на вашите личностни качества и нагласи, от друга страна на пазара на труда. Трябва да прецените какъв е вашия личностен профил, какво обичате да правите, в какво сте добри, какви са вашите силни страни, какви са вашите ценности, какво ви мотивира, какво ви е интересно. От друга страна, трябва да се съобразите с пазара на труда. Кои са търсените професии, кои са добре платените професии, кои професии имат бъдеще. Затова в интернет има много проучвания, не само за България, за всички държави по света. За най-търсените професии по години може да проследите тенденциите, за най-платените професии. В случая аз съм извадил една справка за България, в която се вижда, че най-търсените професии на първо място е групата на инженерите, на второ място квалифицирани работници, на трето място менеджери, на четвърто IT персонал. При справка за най-високо платените професии в България на първо място е професията на компютърен програмист, на второ биохимичен инженер, хирург, лекар, фармацевт, адвокат. Виждате, че компютърните програмисти са в челото както на най-търсените, така и на най-високо платените професии в България. В света положението е много подобно, като в САЩ и Западна Европа най-високо платени са специализираните лекари, на второ и трето място са адвокати и софтуерни инженери. Професии, които имат бъдеще. IT специалисти, медицина, предприемачи, нишови специалисти, тясно специализирани технолози. Виждате, че отново на първите позиции са IT специалисти и медицина. Тоест, в тези две сфери са най-търсените, най-високо платените професиите, които имат бъдеще. Ако погледнем цялата картина с всички фактори, най-важни фактори, виждаме, че в общи линии кои са важните неща при избора на професия. Какво обичам да правя, в какво съм добър и кое е най-добре платено и търсено. Ако това, което обичате да правите, е това, което е добре платено, всичко е супер. Това е малко вероятно да се случи обаче на практика. Ако това, което обичате да правите, е това, което сте добри, но не се съобразите с пазара на труда, дали това е търсено и добре платено, най-вероятно ще бъдете щастливи, но бедни. Вероятно и безработни. Ако това, в което сте добре и добре платено, вие ще бъдете богат, но вероятно отекчен, тъй като това, което обичате да правите, е нещо друго. Ако съчетаете трите фактора, какво обичам да правя, в какво съм добър и кое е добре платено, всичко ще е супер. Вие ще бъдете много успешен, щастлив, защото правите това, което обичате и сте добър в него. 5 причини, поради които софтуерен инженер, темата на днешния вебинар, е чудесна кариера. Първо, софтуерните инженери не са отшелници, които работят някаква безинтересна суха материя. Напротив, работата на софтуерния инженер е творческа. Софтуерният инженер всеки ден
създава нови функционалности, които са полезни на някого, търси балансирани решения между сигурност, бързина, изпълнение и така нататък. На второ място, работата е колективна. Софтуерният инженер не е самобитен учебник, който работи сам. Той работи в колектив с други софтуерни инженери, с Quality Assurance, специалисти по качество, контрол на качеството, бизнес анализатори, project менеджери, хора от страна на бизнеса, IT support и така нататък. Работата е в екип. Работата е екипна, работите с много хора. Тоест, от тази гледна точка работата е интересна и динамична. На трето място, работата е търсена. Търсенето е по-голямо от предлагането навсякъде по света. Като разбира се търсят добри специалисти. Както във всяка сфера, за да бъдете ценен кадър на пазара на труда, трябва да сте добър в това, което правите. Работата е добре платена навсякъде по света и има бъдеще. Има милиони програми по света, които трябва да се поддържат и надграждат. Отделно, че всеки бизнес, както виждате, се изнася в веб и IT частта на всеки бизнес става все по-голяма и все по-важна. Тоест, търсенето на IT кадри ще става все по-голямо. Ако вече сте се спрели на тази специалност софтуерния инженер и сте стигнали до избора на университет, тук ще направя само лека пауза, малка пауза и ще ви кажа няколко неща. Първо, работата за софтуерен инженер не е подходяща за всеки. Тоест, моя съвет е, има много безплатни курсове в интернет и в MIT, Coursera и така нататък. Моя съвет е, ако не сте се занимавали с програмиране, запишете се на един безплатен курс за начинаещи. Просто да видите дали това е работа за вас. Защото, както знаете, няма работа, която е подходяща за всеки. Ако решите, че това е работа за вас, е добре да знаете кои са нещата, които след това ще ви помогнат да се реализирате. На първо място са уменията, които имате, на второ място е вашия ценз и на трето място са сертификатите, които имате. Относно ценза, тъй като в България може да прочетете много митологии в интернет, как Google вече наема хора без ценз и така нататък. Това не е вярно. Не е вярно. Просто не трябва да вярвате на всичко, което се пише в интернет или което някой ви казва. Google наема най-много софтуерни инженери от Станфорд и MIT, от най-елитните технологични институти в света. Отделно Google има център за изследвания. Google се доближава по структура до университет, създава център за научни изследвания. Тоест тези митологии могат да ви подведат. Затова не трябва да вярвате на всичко, което чувате. Образованието е важно. Ценза е важен във всяка голяма фирма. Ценза не е важен само в гаражни фирми. Сертификати. Да, сертификатите са важни, но зависи кой ги издава. От кого имат акредитация. Дали са международни, дали са акредитирани. Кой е издателя. Ако работите като .NET Developer, има стойност сертификат от Microsoft. Не от школата по програмиране в Хасково, примерно. Така е във всяка сфера. Сертификата е ценен, ако е авторитетен. Ако е авторитетен и ако е признат от международни институции. Ако сте решили да
повишите своя ценз с висше образование, което аз лично ви препоръчвам. Ценза е важен навсякъде по света за работата на софтуерния инженер. Не е важен само в гаражни фирми. При избора на университет, кое е важно? Първо е важно да е истински университет, т.е. да има акредитация. Аз лично никъде по света не съм срещал университет без акредитация. Но се оказа, че това е възможно в България. Оказа се, че в България може да си направите една школа с курсове по програмиране, да се регистрирате една фирма като ООД и да я кръстите с гръмкато име университет и навсякъде да се рекламирате като университет, без да имате нищо общо с университет. Правите си агенция с курсове за програмиране, регистрирайте си на ООД и си слагате гръмкото име университет. Но младите хора се заблуждават. Заблуждават се и си мислят, че когато някой ви каже аз съм най-великият, че той действително е най-великият. Просто трябва да проверявате. Има обективни факти. Обективни факти. Университета трябва да има акредитация навсякъде по света. Университета е академична институция. Проверка на самия университет. Пак ви казвам, след като сте се спрели на истински акредитиран университет. Курсове по програмиране биха ви били полезни като допълнение, но те не са заместител на висше образование. Ценза е важен. Ценза е важен във всяка голяма фирма в тази индустрия. При избора на университет какво е важно? Програмата. Програмата трябва да е актуална, полезна и приложна. Какво означава това? Актуална. Да учите актуални технологии. Да не учите технологии от преди 10 години, които вече са излезли от употреба. Полезна. Да учите неща, които ще ви бъдат полезни на практика. Вие няма нужда да учите технологии, които са излезли от употреба или 5 части висша математика, които никога няма да използвате на практика в работата си като софтуерен инженер. И на трето място приложна. Приложна означава всяко нещо да ви научат да го правите на практика. Практика. Това означава не просто някой да ви прочете един учебник с теория и след това вие да го преразкажете. Работата на софтуерния инженер е приложна. Най-важни са уменията, които имате. На второ място проверка на преподавателите. Проверка на преподавателите става по два начина. За академични преподаватели цитирания. Много лесно може да проверите всеки доцент, професор или асистент, просто като отворите ResearchGate или Google наука, пишете двете имена. Ако го откриете в Google наука има някакви цитирания, значи този професор има някаква научна стойност. На второ място, приложни експерти. Приложни експерти са хора от практиката. Тоест, това са хората, които ще ви научат как се правят нещата на практика. Хора, които са работили над 10 години в истински софтуерни фирми на точно тези позиции, по които преподават и ще ви научат как се правят нещата на практика. Всяко нещо как се прави на практика. Това се нарича ноу-хау. Приложните експерти имат много ноу-хау. Много неща, които ги няма в учебниците. Какво прави разликата между ВУМ и другите български университети е епохална? Колкото и гръмко да звучи, на практика термина епохална е напълно верен. На първо място програма. Програмата на ВУМ по софтуерен инженеринг е напълно синхронизирана с MIT. Тоест ние не прооткриваме топлата вода. Ние вземаме най-добрата програма в света и обучаваме нашите студенти по нея.
и като форма, и като съдържание. Ние синхронизираме нашата програма с най-добрите практики в света. Няма нужда да учите 5 части висши математики, физики или така нататък, или устарели технологии от преди 10 години. Вземаме най-добрата програма в света за текущата година. На второ място стандарти. Софтуерния инженеринг, за да бъде работата качествена на един софтуерен инженер, тя трябва да се прави по стандарти. На трето място топ експерти от практиката. При нас, примерно, сфера security или network, мрежи, ви преподават сертифицирани експерти от практиката с по 10, 15, 20 години стаж. На ниво Head of Security на Международна банка или сертифицирани програмисти по .NET, които са сертифицирани от Microsoft с над 10 години стаж и така нататък. Хора, които са верифицирали своите умения. То почини от научната сфера. Ще дам един пример. Един наш професор Минков, може да проверите в Google наука, има над 33 000 цитирания. Това в общи линии е повече от 90% от българските университети взети заедно. Всички професори и доценти взети заедно няма толкова цитирания, колкото един наш професор Минков. Това е апробация от научна гледна точка. Много е лесно да проверите всеки учен. Отваряте Google наука или ResearchGate, пишете двете имена и проверявате научните индекси. Висше училище по мениджмънт. Най-добрият български бизнес университет. Както виждате, ВУМ в различни международни класации за рейтинг на университети заема челни места, като по всички рейтинг класации ВУМ е бизнес училище номер 1 в България. Нашата MBA програма е номер 1 в България. На 13-то място най-добра магистърска програма в Източна Европа. На 7-мо място по международна ориентация сред бизнес училищата в Централна и Източна Европа. В топ 40 по критерии за общо представяне сред бизнес училищата в Централна и Източна Европа. На 250-то място сред всички бизнес училища. ВУМ е акредитирано висше училище от Национална агенция за оценяване на акредитация. Тоест ВУМ е истински университет, акредитиран истински университет, както е навсякъде по света, с изключение на България. ВУМ, освен в България, ВУМ има и акредитация от Британския образователен комитет. ВУМ получава и акредитация от Кардиф Юниверсити. Благодарение на тази акредитация нашите студенти получават две дипломи. Българска и британска от Кардиф Юниверсити. Освен с Кардиф Юниверсити, ВУМ предлага програми с двойни дипломи с Университета по приложни науки Стенден в Холандия, Училище по бизнес и хотелски мениджмънт в Швейцария и Университета Бирмингам в Великобритания. Обучението в ВУМ прочича последни. Първата година се учила в България, летен стаж. На втората година имаме изключени договори с над 100 университета по света по програмата Еразъм. Летен стаж задължителен след втората година. В третата година ви осигуряваме стаж, като последната година може да учите както в ВУМ, така и в партньорския университет. Примерно, ако сте записани в програма, която е с двойна диплома съвместно с Кардиф, третата година може да учите в ВУМ или в Кардиф.
При всички случаи получавате 2 дипломи, като съответно, нали, атестацията е двойна от ВУМ и Кардиф. В ВУМ отделните факултети се наричат училища, академични училища. Училище по хотелиерство и мениджмънт, училище по бизнес и маркетинг, училище по компютърни науки и институт по кулинарни изкуства. Училището по компютърни науки предлага 2 специалности – бизнес и информационни системи и софтуерни системи и технологии. Такси за обучение във ВУМ. Таксата за студенти от Европейския съюз е 1500 евро на семестър, като за тази такса получавате 2 дипломи – българска и британска. Отделно стипендиите са до 1000 евро на семестър. Тоест, според вашия успех, вие може да получите до 1000 евро на семестър стипендия. Тоест, образованието не е скъпо. Ако учите в Великобритания, примерно в Кардиф, образованието ще ви излезе много по-скъпо. От тази гледна точка, за получаване на 2 дипломи, българска и британска, за тази цена образованието не е скъпо. 1500 евро такса на семестър, като може да получите стипендия до 1000 евро на семестър. И завършвате с 2 дипломи, българска и британска от Кардиф. Учебна база. Учебните бази на ВУМ са нови и модерни. Във всички наши кампуси имаме по няколко видеоконферентни зали, спортни салони, фитнес зали. Имаме нови общежития, които, както виждате, са нови, добро оборудвани, комфортни. ВУМ в социалните мрежи. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да съм ви бил полезен.